Здравейте, четящи, и добре дошли в днешното видео, в което отново ще ви показвам нови книги, отново ще правим един голям букхол. Този букхол се случи благодарение на издателство Колибри. По случай новият си сайт те пуснаха едно огромно намаление от 25% плюс безплатна доставка. Намалението от 25% ще продължи от 14 март до 14 април, а безплатната доставка остава до 24 май с цел да обхванат абсолютно всички празници, които предстоят. Всички знаем, че си поръчваме повече книги само и само за да не платим доставка, така че мисля, че това е един огромен комплимент от страна на издателството да си махнат доставката чак до края на всички всевъзможни пролетни празници. Освен, че има 25% намаление, те са си го сложили и на новите книги, и на предстоящите книги. Също така си имат отделно селекция с книги по 7 лева, имат си селекция с книги по 14 лева. По принцип, те си пускат доста стабилни намаления в сайта им, така че отваряйте го, следете го. Винаги има какво да си харесате и с какво да се здобиете. По моя пример, в случая това видео е в колаборация с издателството, но и да не беше. Ако сте гледали поне 2 мои видеа или ме следите в Instagram, много добре знаете, че Колибри е любимото ми издателство и не мисля, че има техен роман. Почти изобщо няма техен роман, с който аз да не съм се здобила, защото лично аз, моите вкусови предпочитания почти на 100% съвпадат с техният каталог. Така че, нека да започнем сега с показването на тези прекрасни издания, които нямам търпение вече да си прочета. Част от книгите са им от секцията нови, част от книгите са такива романи, които съм си бях заделила в любими, в едни мои списъци, с цел да си закупя в някакъв момент, защото много исках да ги притежавам. И ето ги най-после у дома. Започваме с новият роман на Мелиса да Коста "Утрешният ден". Вероятно познавате вече авторката от "Цялата небесна синева". Лично мен анотацията на тази книга изключително силно ме докосна. Става дума за една жена, която губи своето дете и своят съпруг. След тази трагедия тя се уединява в изолирана къща, където се отдава на своята болка. Какво се случва обаче? Тя успява да намери календарите и бележниците, в които бившата собственичка на този дом е споделяла опита си в градинарството, и Аманда решава да изпълни своето време с това да се научи как се сее и засажда градина. Предполагам, романът ще бъде емоционален. Допускам, че ще пролея някоя и друга сълза. Аз обичам подобен тип философски романи, които ни сблъскват с даден проблем и заедно с главният герой успяваме да преминем през подобна болка, така че нямам търпение. Следващата книга също няма да ви изненада. Става дума за Симон Дю Бовуар. Изключително много харесвам тази дама като личност, като сила, като борбеност, като начин на писане. Тук са събрани "Благоразумната възраст", "Монолог" и "Сломената жена". Изданието е с твърди корици, изглежда разкошно и отново се нарежда така на най-челните позиции в моят TBR. Следващият роман, толкова се радвам, че Колибри решиха да го преиздадат. "Тесният път към далечният север" на Ричард Фланаган, където има война и трудови лагери. Аз съм първа писта там, така че нямаше как да пропусна и този роман. Тук ще се пренесем 1941 година, когато младият военен лекар се влюбва за първи път, но точно тогава войната го поглъща. Някак успява да се озове в ада на японски трудов лагер. Какво се случва там? Успява ли да оцелее? Каква е след това ретроспекцията за всичко, което му се е случило? Ще разберем след като прочетем романа. Той не е никак тъничък, но съм сигурна, че ще си заслужава прочита.
За следващият автор сте ме чували да говоря вероятно милион пъти. Става дума за Пауло Дженовезе и супергерой. Аз сте ме чували да говоря милион пъти за него покрай първия ден от моя живот. Това е една от най-любимите ми книги изобщо. Обожавам този роман. Винаги, когато ме питате за препоръки, ви го препоръчвам и съм с силното усещане и надежда, че супергерой ще се нареди също сред моите любими книги. Тук става дума за една двойка и за това как те поддържат своят брачен живот, как се справят с трудностите. Тя е автор на комикси, изключително свободолюбива, емоционална, креативна, жизнена, а той е професор по физика. Много ми е интересно тези двамата как съжителстват заедно и през какви перипети преминават. Определено също роман, който се нарежда на челни позиции в моят TBR. С Милан Кундера също няма да ви изненадам. Непосилната лекота на битието беше романът, който ме запозна с неговото творчество и благодарение на който се влюбих в начина, по който пише Кундера и начина, по който той разказва своите истории. Аз за него винаги съм твърдяла, че сюжетът там е на второ място, героите са на второ място, там емоцията, която ви създава, той усещането, което ви оставя, е много по-специално. Аз имам няколко негови романи в библиотеката си и съм ужасно щастлива, че най-после мога да си добавя и бавно. Пътуващото кино на мистер Сайто е роман, който ще ни пренесе в Буенос Айрес, където новородено момиченце е изоставено пред манастир в кутия за обувки. Сестрите го приемат в манастира, отглеждат го и след като момиченцето става млада дама, порасва, така се случва, че тя също ражда момиченце, като двете решават да тръгнат на пътешествие, къде ще ги отведе съдбата и какво ще се случи по пътя. Това е един от тези романи, които усещам със сърцето си, че ще бъдат моите. Много ми е интересно да разбера какво се случва с майката и дъщерята по време на това пътуване, с какво ще се сблъскат и изобщо какво им е подготвил животът и съдбата. Един роман, за който чувам само хубави отзиви, но така и не посягах към него. Следобеди с Изабел на Дъглас Кенеди е роман, който ще ни пренесе в Париж в началото на 70-те години, където в една книжарница се срещат млад студент и една видимо по-възрастна дама, която носи венчална хълка на пръста си. Нещо, което започва като авантюра, с времето прераства в любовна история. И един роман на Нобеловият лауреат Патрик Модиано, Симпатично мастило. Това е по-скоро да го наречем може би криминален роман, тъй като главният ни герой постъпва в детективска агенция и първото му проверено разследване е свързано с внезапното изчезване на млада жена броени седмици по-рано. Той тръгва под оскъдните следи на тънкото досие, но нишките се губят. Това, което на мен ми направи много силно впечатление и заради което съм много любопитна да прочета този роман, е, че се споменава думата алтер его на автора. Много ми е интересно начина по който авторът е подходил, създавайки това повествование и точно до къде ще ни отведе той. Още повече Нобелова награда. С високи очаквания не съм чела ревюта за тази книга. Тя е доста кратичка, така че дали пък нея да не я придвижа малко по-нагоре в TBR. Я ми напишете вие в коментарите с коя книга да започна. Това бяха всички книги, които исках да споделя с вас. Вие в коментари можете да ми напишете дали някъде вкусовете ни се припокриват, вие поръчахте ли си вече нещо и за коя книга нямате никакво търпение. Много ви благодаря, че останахте до края на това видео. Ще се видим в следващото, а до тогава вие се усмихвайте повече и четете.